Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие сте с Trend of the Week. Тази седмица с екипа сме гости на Джунус Кобан и техният бутик в София. Hi, nice to meet you and nice to see you again. How are you? Thank you so much. I'm really good. We are here with a lot of quotes. Yeah. You create and develop your brand with your brother. Yes. Tell me more about this family collaboration. My brother and I have different characters, but our line is the same. And we product with free ideas. I see. What is the superpower of brand Junus Kuban? We love design and we love this work. I think this is our superpower. What do you mean? It is important to wear branded clothes. It's really for me quality and design is more important than brand. I think brands come after that. Okay, then tell me about the future of your brand. What is the future for the fashion and for your brand? For fashion, I think is await us a different world, but we'll be there with creative ideas. I see the ideas and I see also Nati here. Благодаря на Натали Васева, всъщност Джунус Кобан са в България. Ти си изключително смела според мен, с толкова авангарден бранд да решиш да го предлагаш и в България. Как дойде идеята? Да, здравейте! Аз така малко заложих на нестандартното, но пък си намерих и такива хора, които да харесват този тип дрехи и аксесуари, въобще изобщо този стил. Мога да кажа, че този бранд тук го докарах в България преди 2 години и половина. И за тези 2 години и половина той много се разрасна, много го харесаха и е нещо по-интересно и не се среща навсякъде. Общо взето не е масовка, но има смели клиенти. За хора с характер е, дори по време на ревюто ви на Summer Fashion Weekend видяхме, че има предложения и за дамите, и за господата. А ти сега в предварителния разговор ме изненада, че освен аксесуари и обувки, вече имате и детски предложения. Да. Разкажи за тях. Имаме освен за мъже, жени, аксесуари и обувки. Те са ни много важни, защото те са моите фаворити. Имаме и за деца вече дрехи, пак са в този типаж, потури, широки блузи, худи, както сега всички обичат да казват. И са много екстравагантни, де факто майката, бащата и детето са в комплект, в този стил. Забелязвам, че големите марки и дизайнери вече започват да избягват така, това да има винаги зимна колекция, лятна колекция. При марката на Джунус Кобан как стоят нещата? Виждам, че нещата винаги са много интересни, екстравагантни и май няма сезонност и тук. Да, значи те залагат на каквото видим мъжко, това виждаме и дамско, това виждаме и за деца. Те залагат една линия, която я следват. Така правят дрехите, че могат да се носят всеки един сезон. Примерно панталоните имат ципове, които се маха, стават на къси и така нататък. Вкарват практичното общо взето в техния дизайн. Виждам, че са доста мултифункционални и мисля, че са дрехи, които наистина можем да носим доста дълго време напред. Да, и аз така. Какво ново ще има, освен всичко, което изредихме до тук? Вие наистина не спирате да работите, след като вече обличате цялото семейство. Да. Ами сега предстои ни новата колекция за лятото, която също ще бъде много така екстравагантна. Малко по-лежерна ще е. Ще има сетове, много тениски, особено за мъжете. Общото тази марка е прекрасна за мъжете. Има много хубави предложения и като цяло клиентите са повече. Повече мъже. Да, разбира се. Добре, един мой много любим въпрос, като говорим за мъже и за жени. Обикновено забелязвам, че вече мъжете в България са по-суетни и започват повече да внимават в това как се обличат. Твоите наблюдения такива ли са? Изцяло. Подкрепяме, разбиваме максимата, че само жените са луди по шопинга и обичат да хвърлят пари. При мен обратното. При теб обратното в този бранд. Не казвам, че жените не пазаруват, но може би тази концепция тук е малко по-насочена към мъжката аудитория и наблягат повече мъже, но обичат да се поддържат.
Много ме заинтригува и нямам търпение вече да се разровим сред моделите и да ги разгледаме, но преди да приключим този много приятен разговор, кажи ми какъв е код фешъна на Джуно Скобан, най-отличителното за бранда според теб? Ох, ми те са доста така отличителни. Мисля, че нестандартното и смелостта. И аз мисля, че е за много смели хора, да, които определено искат да се заявят. Ами нека да разгледаме моделите и да си харесаме нещо.